Здравейте, прекрасни, и добре дошли в канала ми. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Пламена Петрова. Днес ще коментираме епизод 13, като... Да, преди да започна да снимам, си пуснах началото на епизода и видях, че се набляга на Дея, така че очаквам нещо около нея да се случи. Още нещо, преди да започнем, ви напомням да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили, да харесате това видео и да оставите под него някакъв коментар с вашето мнение. Сега ми остава да ви пожелая да се настаните удобно и приятно гледане. Да, за малко да забравя. Под последното ми видео имаше доза критика относно това как и по какъв начин да водя моите видеа. Един от коментарите беше свързан с това, че ръкомахам, като искам да знаете, че дори се въздържам, принципно и най-вероятно ръкомахам много, много повече, но няма как да стоя пред камерата като робот. И някак си да се стискам ръцете. Представете ли само по този начин? Може би само така ще се възпирам. Просто е невъзможно или аз така си мисля, но ви питам, вие когато говорите, не използвате ли ръцете си или ги държите в джоба? Въпреки, че гледам видеята си и по някакъв начин не съм усетила това да е дразнещо или да е така някакси да ми идва в повече, тъй като се вижда повече тази част от тялото ми, но ще се опитам. Ще се опитам да не ръкомахам много и пак ми обещавам. Аз мисля, че дори повече ръкомахам, колкото е нужно в момента. А относно това дали чета или не, просто това, че не гледам в камерата, не означава, че чета, тъй като в момента гледам предаването и ако имах сценарии... Ако имах сценарии... Щеше да е много по-различно. Нямаше да забивам, нямаше да се оплитам, нямаше да използвам най-вероятно едни и същи думи, но... Явно, когато гледам в камерата не чета, а когато не гледам в нея чета, имайте предвид, че аз говоря на български, когато разговарям по телефона, за около час на ден, понякога прескачаме разговор по телефона, тъй като в забързаното ежедневие всеки от нас има задачи и ни се налага да пропускаме да говорим. Другия повод, който си намирам, сте вие. Да, другия повод... И така се говоря на български с вас, както правя в момента. През останалото време аз говоря само и единствено на гръцки език. И много често, докато говоря, дори в момента, ми идват мисли, думи на гръцки език. Аз трябва да ги кажа на български. Затова се получава така. Но съм сигурна, че ще дойде момента, в който това няма да се набива на очи или на уши и няма да ви дразни. Надежда най-сетне отива на среща с Алек. Това, което ми направи впечатление, е формата на тялото ѝ. Просто беше неизбежно да не отбележа колко добре изглежда Надежда и ако сложим до нея 25 годишни момичета... Това ми дава възможността да ви напомня да спортувате, да се грижите за тялото си, като това в никакъв случай не означава, че не трябва да се храните. Напротив, храната е много важна, за да се чувствате здрави и пълноценни. Всеки ден от нашето кафе тръгват училищни автобуси и малко или много с някои от децата съм си по-близка и така съм и повече на сърце и ме грижа за тях. Това, което ги питам постоянно е дали са се записали на някакъв спорт. Защото някои от тях ме отговарят, че повече играят на компютърни игри и това си ги влече. Не ги съдя, имат родители, които би трябвало да контролират това, но... Винаги се стремя така да им напомням колко е важно за тях да спортуват. Напомням го и на вас. Мисля, че разбирам защо акцентираха върху тея. Играта отново беше интересна. Винаги игрите са ми много интересни. Но със сигурност Киара и Барбара засегнаха тея. Чудя се как би могъл да се разбереш с тея. Имам предвид дали тя би ти дала тази възможност да се изкажеш, тъй като до сега почти не сме ставали свидетели на подобен момент. Това ни показват на нас. Тя остана изненадана от Киара, но ние и друг път сме чували именно от нея, че ги мисли тези неща, просто
те я ни дава възможността да ги сподели с нея. Така че не е нещо ново за нас, зрителите. Но е ново за тея и затова се засегна по този начин. Обръщам се само към вас, моите приятели, моята аудитория. Поведението на Виктория не е пример за подражание. По никакъв начин. Самочувствие без покритие. Заучени фрази и какво ли още да изброявам, за да не допускам да ви минава през ума да подкрепяте човек като нея. Може би за първи път си позволявам да ви влияя по някакъв начин, но ако срещате човек като Виктория в ежедневието си, това е мое мнение и си мислите, че това е готино и че този човек е много силен, има силен характер, то жестоко се лъжете. Виктория ясно ми показва, че напада жена, която на първо място е красива и забележете, на нея не се налага да акцентира върху това и да го напомня на останалите, на второ място е винаги усмихната. Дори в моментите, в които някоя напада, в моментите, в които може би е тъжно, в моментите, в които не е комфортно, не е приятно и въпреки това, тя се усмихва. Щеше да бъде лицемерно, ако се усмихваше, а в същото време чуваме да говори зад гърба на Виктория. И то знаете за коя усмивка говоря. Другото, което искам да знаете, от мен да го знаете, усмивката е най-силното оръжие и аз много често я използвам. Дори ми се наложи преди няколко дена. Нека си мислят или по-скоро нека се опитват да ме определят като лицемер, ако изобщо знаят значението на думата. Но да не забравяме, че в живота често ни се налага да бъдем лицемери, макар и да не искаме. Давам ви прост пример преди няколко дена, както ви споменах по-рано. На работното ми място обслужвам хора, които не поздравявам, когато не съм на работа. Но когато съм на работа, аз трябва да бъда усмихната. Трябва да ги попитам как са, трябва да им отговарям, трябва да питам какво желая, да ги поздравя. Нещо, което ако не го изискваше моята работа, повярвайте ми, нямаше да направя с конкретните хора. Има ситуации, които изискват от нас да бъдем лицемери. Такъв е живота. И нека да се върнем към Виктория. Въпреки това, че ми въздейства по този начин, ме ефектира нейното поведение и в крайна сметка вие трябва да решите, нали, кой да подкрепите или не, но имайте предвид това, което ви споделих. Упорен почти докажем приятелството. Това исках да засегна миналия път, но когато обработвах самото видео, забравих, защото бях ангажирана с Силвито. Тяхното приятелство ще приключи много, много скоро, според мен. Вие какво мислите за това? Тук Алек попита Надежда дали и какви по-скоро са отношенията й с бившия партньор, който е и баща на детето й. Като това със сигурност, поне за мен, показва, че Алек има интерес към нея и той не е по сценарий, ако приемем, че има такъв и Алек трябва да обръща внимание. Естествено, ще трябва да обръща внимание на всяка една, да е мил със всяка една, но винаги има значение какво иска да разбере човека, с който се предполага, че може да имаш нещо повече от приятелски взаимоотношения. Не знам последните години как стоят нещата в България, но тук, ако дадено семейство се разделя, голям процент от тези двойки запазват доколкото е възможно приятелските си отношения заради децата. Говоря в случай, когато са намесени деца. Имам познати, които са в същото положение и в началото Казвам ви честно, не ми се вярваше, че това е възможно, но е факт. Като за мен това е най-доброто решение, може би, не знам, но със сигурност дори и така децата са потърпевшите. Защото в тях живее този страх, когато става въпрос за семейство и когато дойде момента точно те да създават семейство. Искаме си хората да сме малко по-отговорни, особено когато предприемаме такава стъпка и решаваме да си имаме дете,
то в никакъв случай няма да е причината да заздрави нашата връзка, ако преди появата на това дете е била разрушена. Просто отново се позволявам да ви напомня, преди да правите деца, мислете и ако имате дете, искате да се разделяте, взимайте най-доброто решение за него, не мислете само за себе си. Хубаво е, че ги поставят в различни ситуации, за да видим коя как ще реагира, а и да е интересно на нас зрителите. Исках да видя какво ще се случи след като всички са се наредили на опашка, за да се видят с Алек. И в момента, в който го целуна Криси, си казах, добре, ясно е, че този момент е личен и не знам защо ми стана кофти за него, а не би трябвало. Едва ли му е неприятно, че го целуват толкова жени и има контакт с толкова жени, които се борят за него. Със сигурност му е доста приятно. В тази ситуация, тези, които чакат на опашката, виждат какво се случва и как биха имали желание да го целунат след това. Въпрос с повишена трудност. Просто не мога да си го представя. Вчера няма да остане време за всички. Не може ли след малко? Не. Тя просто седеше и ми се смееше в лицето, което за мен беше супер грозно и неуважително от гледна точка на това, че ние вече сме се разбрали. В крайна сметка знаем, че времето е ограничено и сме се разбрали нещо. Добре. Така че... Харесва ми, че в началото на епизода се биеха в гърдите за това колко силна група са, но може би това ще трябва само един епизод. Днешният епизод. Вие какво мислите? И аз така мисля, между другото. Съгласна съм с Алик и това много ми харесва от целия епизод. Беше много добро. Наистина много добро. Да се зарадваш на твоя приятелка, че прекарала известно време с Алек и да имаш усмивка и да се радваш за нея, съвсем различно от това да наблюдаваш как Надя те отиде... е изпустителката. Да, това защо ти го преценяваш? Ами ако Надя отиде и направи същото като те, аз няма да гледам с усмивка за сигурност. Ми, значи не сте приятелки. Какво казваш, Екатерина? Значи не сте приятелки? Да. Оф, и Катерина, и безмислените и коментари, дори няма да си правя труда да я чуя. Чакай малко, ти първо съдиш тея, че се изразява по такъв начин, при положение, че и беше отнет говора. Второ, съдиш Маги, че тя изпитва щастие и се радва. Надя, тя не може да си позволи да коментира и да слуша и Катерина или Маги, но може да си позволи да говори за тях, да ги провокира и винаги, винаги с ирония. Колко готино. Като оставим шегата на страна иронията и ироничният ми тон, извинете ми, но се учи от най-добрата Надя. Това момиче говори, че няма стратегия. Дали няма стратегия? Или е изгледала един много силен подкаст с Елена, в който може би няма лошо. Наистина няма лошо. Добре е да знаеш как да се справиш в тази игра. Но когато те надушат е добре, малко да спреш и след това да се продължиш по същество. Но тя е толкова, как да определя този герой, изкуствена. Не мога да се съглася с едно нейно действие. Просто наистина не мога. Човек като нея се залъгва и отрича думите на останалите. Залъгва се, че тя е най- и никой с нищо не може да я нарани, но всъщност абсолютно всичко я наранява. И това, че е избрала да играе тази роля, която е неестествена, то дори не й отива. То не й отива. То се вижда, че е изкуствено всичко. Ако сте по-наблюдателни, ще видите в погледа и в начина, по който жестикулира. Говори ми за един, подчертавам, изкуствен човек, който е много тъжен и държи една маска на също толкова изкуствена усмивка. Просто би усмивката на някоя друга дама от Ергена. Това виждам, когато погледна Надя, наистина. Преди да изкажете мнение, искам да допълня, че много хора са негативно настроени срещу нас. Съгласна съм, това е безспорно. И също толкова хора биха се опитали да ни навредят по някакъв начин, да ни определят по някакъв начин и да ни набедят също.
Разбира се, че ние не може да отделяме от енергията и времето си за тези хора и да им се доказваме, тъй като те са самите нямат желание и не са изявили такова, така някак си да допуснат изобщо да ни опознаят. Но тук нещата са различни и защо се хващам за това? Защото тя, когато е нападната от някой, не се опитва да изслуша тази страна или да изкаже мнение, напротив, тя повече от всичко търси вниманието на Алик и винаги засяга коментарите на момичетата в разговора си с Алик. Винаги. Това предаване става все по-интересно за мен. Надявам се, че и за вас е така. Наистина бях изненадана от факта, че Киара може да си тръгне. Не, че я виждам на финал, наистина, но определено до този момент Алик ми показва, че му е приятна нейната компания. В крайна сметка тя остава и виждам малка част от това, което ни очаква в 14-ти епизод. Нямам търпение да го пусна и да го коментирам заедно с вас. Но това ще стане утре. Надявам се да успея днес да обработя видеото и да го кача за вас. Надявам се, че не съм ръкомахала много, макар че ми се струва, че мен принципно, когато ми кажат да не правя нещо, то подсъзнателно точно това правя. Опитвам се да не го правя, но го правя. Да, постарах се. Надявам се, съм се справила перфектно. Надявам се, не съм ви подразнила с нищо. И да, това беше за днес. Ще се видим скоро. Целувам ви, обичайте и бъдете обичани, бъдете добри хора. И се настроите позитивно.